Кажи здрасти на негодниците. Привет, негодници. Привет. Ай, на Цвети Божурина привет. Цвети, здравей! Ей, там отзади са близначките и Кирил и Катето. Той спира. Не, аз иска да го накарам да ме изпревари. Ами знам, а? Така сме се сработили, че един без другия не върви. Да. Видя ли ги? Видя ги. Чакай се. Усети се, идва. Hello, hello! Ето ги! Не му се вижда негодника. Сега ще му го увеличим. Ето му го негодника, за който не го е видял. Катето близък план. Това беше!